check the mic and make sure it sound right, boys. За първи път влезнах в залата по спортна гимнастика на 7 годишна възраст, зала Чайка и бях изумен от нещата, които забелязах в нея. За първи път видях Стоян Делчев, впоследствие разбрах кой е той, но шокиращото беше, когато видях, че правят двойни, тройни салта. За мен това нещо беше нещо изумително, да видя, че хора е възможно да правят такива трикове и изпълнения. И викам, един ден и аз съм като тях. И ще бъде различен. Имам и много деца, които за наша радост практикуват спортна гимнастика. От масов до елитен спорт. В различна възрастова група. Занимавам се с деца. Не ежедневно, но три пъти в седмицата влизам в залата, имам си групичка, опитвам се да дам това, което съм получил на времето от моите треньори, да може да се предаде в поколенията и всеки един да накарам и да може да заобича спорта и да може да се развива в този, който е избрал. Гимнастиката влияе изключително добре на емоционалното състояние на децата, защото те всеки ден научават по нещо. И когато се умееш да изживееш емоцията от това, че си научил нещо, макар и мъничко всеки ден, когато и треньорите видят, и родителите, и детето се чувства гордо, това са едни много приятни емоции, които аз за мое щастие се сблъсквам в залата. И виждам децата, виждам емоцията и това нещо ме мотивира да прекарвам повече време с тях. Ами аз смятам, че гимнастиката и катеренето са много сходни спортове. Те могат да бъдат практикувани от най-малка и ранна детска възраст до и по-зряла. Но мисълта ми е, че това са основите на спортовете. Всеки, който се занимава с гимнастика, развива всички свои качества много по-бързо, от който да е спорт. Гимнастиката е полезна за катеренето, защото се връщам на мисълта, че тя е един от основните спортове, които развива гъвкавост, сила, координация, всички тези качества, които всяко едно малко дете ги има, могат да бъдат много по-бързо развити чрез гимнастика и да помогнат в катеренето. И не само. Затова казвам, че гимнастиката помага много на децата, които искат да се занимават в последствие с който и да е спорт по тяхен избор. Но гимнастиката е много близо до катеренето, защото знаете, че участва всяко едно мускулче от тялото в катеренето и в гимнастиката. Така че гимнастиката е основата в катеренето. Първото нещо, което е основен, че има игри, е чрез тях да научим знания за спорта, който и обичаме и искаме да практикуваме. Да знаем какво може да ни научи, какво може ние от играта да научим, да предадем и съответно да бъдем щастливи с това, с което се занимаваме. Така че ние се стараем с гимнастика и катерене, първо да накараме децата да знаят повече за спорта, който практикуват, да поемат знания и любов към него. Да, тук освен катерене и гимнастика се развива и детски паркур, който е дисциплина на гимнастическите спортове. Доста рисков бих казал, ако говорим за високо спортно майсторство. Ние направихме, Българска федерация гимнастика беше домакин на световна купа по паркур 2021 в град София. Отново ще бъдем домакини през 2022 септември месец град София, така че това е една дисциплина, която е доста атрактивна.
Това са младежи, девойки, мъже и жени, които искат да развиват този вид спорт навън. Нали, това е по-голямата идея в този спорт, защото те правят различни елементи, оценяват се по трудност, начин на изпълнение, но са в открита среда. Страхотно място, с доста образовани хора по темата. Нека да дойдат, да се забавляват, чрез игри да научават, да усъвършенстват себе си и наистина да се чувстват комфортно и да бъдат любознателни и с любов към това, което предоставя Climb Academy. Да штореят и чрез тази цялата дива игра да станат едни малки шампиони. Така че влизайте и се забавлявайте!